Айде, момичета, сега събирам... Не. Казвай. Да. Събирам те най-много хора, с които си правим тук една обща снимка. Айде. Всеки човек е точка. Да, това ви е последното. Ама тук на паметника или не на паметника? А, така, ти момичета ги познават. А, така, е. Няма, така, няма да се снимаме. Айде, добре. Айде, една снимка. Моля, ви, че да ми трябва да се наградата.